партньор се появи на реформаторския небосклон. Светло Витков и Глас народен се включиха в коалицията с дясната формация. Той ще се изправи в битка за доверие с лидерите на ГЕРБ Бойко Борисов и на БСП Корнелия Нинова. Готов ли е за това съревнование? Ще разберем от самия него. Здравейте. Здравейте. Сега, вие сте водач на листа, точно там, където е лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, Радан Кънев от Нова република, Корнелия Нинова. В реформаторите нямаше ли... горе-долу, дето да, са лидерите. Да. В реформаторите нямаше ли толкова много желащи да се наложи най-новия член в коалицията да се изправи и да води битка с Бог? Най-новият член винаги трябва да се докаже. Той е така и в живота. И новият член се доказва винаги в битка. Относно това, дали в 25-ти район или 24-ти, 23-ти, да ви кажа, за мен е без значение. Защото районите, в крайна сметка, хората гласуват не по райони само, а по симпатии и по доверие. Така че, дали ще е 25-ти, 23-ти, за мен няма никакво значение. Ще се изправя рамо до рамо с... рамо до рамо с Радан Кънев и с Волен. Няма да бъде, защото... както и да е, те са там малко... не е Волен, там е Десислав Чуков. Чуков ли е там? Да. Защото Волен беше 25. Чуков, мисля, че... значи са го дръпнали Волен. Ами, правилно е да го дръпват Волен така лека-полека, за каквото може да го дръпнат назад. Това е. Добре, значи ще очакваме да видим новия член как ще се представи, но някой пропускат факта, между другото, че коалицията е реформаторски блок, Глас народен. Що не влязохте направо в блока? Не ви харесаха домоуправителите ли как? Етажна собственост е хубав сериал. И благодаря ти за... кой управлява етажната собственост? И ако дойде домоуправителя, какво ви казва? Но най-важното наистина нещо, което се от нашите врагове много обичат да подминават тази тема и нашите противници, е, че Глас народен е равноправен партньор на реформаторския блок на тези избори. Нещо, за което се преборихме и нещо, за което наистина смятам, че е достойно да се гради и да се върви на по-високо стъпало, тъй като знаете, че Глас народен беше обвиняван през всичките тия години, че се бориме за 1%, че се бориме за държавна субсидия, какво ли не. Но в крайна сметка... една кола там имаше да, даже... да, кола. Аз ги осъдих, да ти кажа, за колата. Да, да. Осъда ги. Сега си чакам парите за колата. Но това не е най... като кажа, че сестра ти е курва, ти почнеш да се обясняваш. Не, само не, да, не. Да помоля за някои думи. Еми, извинявай, няма... точка, но... да. В политиката... да кажем горе, лека долу, жена. Хайде. Да, лека жена. Лека, лека. Колко да е лека? Две тухли. 87 кг живо тегло. Та, някои от нали, атаките срещу нас бяха такива. В крайна сметка това, което се случи, решението наистина е тежко. И емоциите, които част от нашите симпатизанти имат, ама защо точно с реформаторския блок, мога да го, мога да го обясна научно, но няма да се впускам в обяснения. Мога да кажа само, че в дясното пространство, това, което съществува от него, в момента целият този разпад работи единствено в полза на БСП и в полза на червените. Така че, който каквато сметка да си прави, нали, иска, не иска, но когато излезеш от собствената си градинка, от погледа от нея, и дигнеш поглед нагоре, виждаш за какво е цялата борба. И в крайна сметка мисля, че дясното пространство наистина има нужда от събиране. И това, че в момента ме нали, основните гадости и помия срещу Глас народен и мен лично са от, там, от нова генерация и от Здрав България, това е нормално. Кой? Нова генерация? Нова република? Да, както и да е. Или Здрав България. Това е нормално, но в крайна сметка да ви кажа, вместо да се биеме един друг и всеки със всеки да търси откъде аз да взема от твоите гласове, ти я вземеш от моите, като сме в едно политическо пространство горе-долу, еми дайте да се обединиме, пичове, защото иначе като не се обединиме, работиме само за едно. Работиме червените да се върнат. И това е. Добре, в момента обаче социолозите даваха на реформаторския блок около 4%. Mm-hmm. Ако чисто математически съберем 1% на Глас народен и 4%, се влиза в Народното събрание. Влиза се, да. Кои обаче са партньорите на коалицията според вас? Според нас партньорите на коалицията, всъщност, ако влеземе, нали така? Да. Имаме два варианта. Вариант А, влизаме. Вариант Б, не влизаме. И вариант С, не мога да преценя. В вариант А, при положение, че не влизаме, няма какво да говорим. Нали така? Кой откъде е, довиждане и
следващите избори всички ще се съберем отново, пак ще се групира. Няма как. Трябва да го разберат всички, че няма как обединение. Но ако влеземе, естествените партньори на реформаторския блок трябва да го каже и да го признаят, че това е ГЕРБ, в крайна сметка. Но тук насетне мога да кажа за глас народен. Каква е позицията на глас народен? Позицията на глас народен е следната. Влизайки глас народен, ние не желаем, как да го кажа, не държим да сме в управлението. Както и в Общинския съвет, ние казваме едно нещо. Ние сме конструктивна опозиция, което означава следното. Ние не ламтиме да управляваме, но всяко едно решение, което се усъмним в неговата полезност за обществото, ние няма да го подкрепиме. А в същото време, всяко едно решение, което дойде от, примерно, от патриоти или което е полезно, винаги ще го подкрепим. То малко като с душата в рая, да? Не можеш... зависи от ръката и зависи къде си бръкнал. Но не е точно така, ще ви кажа защо. Не е черно и бяло в политиката. Много хора искат да е черно и бяло. Значи, ако не си червен, трябва да си син. А ако не си зелен, трябва да си кафяв. Ами не е същото, да ви кажа. Отвънка изглежда много просто. Много просто е решение да излезе глас народен, да отиваме сами на избори. И наистина това е простото решение. И е много по-достойно, може би, в очите на някои хора. Но в общата картина, в картината, в това за какво следва за България, за бъдещето на България, не мисля, че е правилното решение. Нито за мен, нито за партията, нито за никой. Затова помията и, как да го кажа, емоциите ще ги понесат. Това не е проблем. Добре, няма ли някакво изкушение сега, ако влезете в парламента, казахте, че коалиционни, в смисъл партньорите най-вероятно ще бъдат ГЕРБ. Логично. Ако вземат да поканят и патриотите, всъщност и патриотите. Но нека да видим какво ще направят патриотите. За тях не мога да кажа със сигурност какво ще стане. Дали ще останат патриотите като в този си вид. Дали ще има центровежни сили? Дали ще има вътрешни сили, не мога да го кажа. Не може да твърдим. Да. А патриотите, кои ви харесват? В смисъл, защото Калоян Паргов, аз говорих тук преди малко с Ивайло Московски, Калоян Паргов, лидер на столичната организация на БСП, каза, че следващата коалиция, той ще работи за коалиция ляво-центристка, ляво-патриотична, като ВМРО ще бъде в центъра. Това според вас насока ли е към... Еми най-добре е да се пита господин Каракачанов, защото да говоря аз за него или господин Паргов да обяснява за Каракачанов, мисля, че не е много... Как да го кажа, не е много почтенно. Ето господин Каракачанов, мога да го питаме, той е на телефон, нека да си каже той. В крайна сметка, и без това нямаме много трибуна, в която да се изявяваме, за да говоря за другите лидери и за другите партии. Мога да говоря за глас народен и за реформаторския блок в момента. Вие готов ли сте да бъдете, да поемете тежки да кръст на министерския пост? Никога не съм готов да го поема и да ви кажа, до сега съм отказвал да го поема. Mm-hmm. Отказвал съм предложения от много формации в миналото, от господин Бареков също така, който се отказва от политиката, мисля, че малко закъсня. Не се е отказал. Не даже се ли отказал? Презарежда нещо. Еми, презарежда, ама то на хълстен патрони да презареждаш, само мога да гумне малко, бумне и това е. Имахме всякакви предложения във времето, които сме ги отказвали. И пак ви казвам, че наистина времето е ситуацията от тяхен филм и там Лафа беше отчаяните времена имат нужда от отчаяно решение. И наистина, както и да изглежда отстрани... Само да не са от отчаяни хора тези решения. Не, обаче отчаяни хора няма. За нас това е едно решение, което е тежко и трудно решение. Но да застане глас народен, коалиция с реформаторския блок, това е свидетелство за усилията, които сме положили през годините, структурите, които създадахме и хората, които останаха и оцеляха като кадри в годините. Защото да ви кажа, това е най-трудното нещо. Да създадеш хора, които са лоялни, които са чистоплътни и които, на които можеш да се довериш, че няма да те продадат и няма да те предадат. За нас това е... Аз се изкушавам да направя един цитат от една от формациите, с които Реформаторския блок и Глас народен ще се съревновава за десния избирател. Ще видим, няма да казвам коя е формацията, за да не се получи като антикампания, но след това ще ви помоля за коментар. Бесният материализъм трябва да отстъпи на принципите на християнската етика. Споделяме мислите на Свети Августин, че Бог не е нещо телесно, но всички неща са от Бога. Не от водата на Талес, не от въздуха на Анаксимен, не от огъня на стоиците, не от атомите на Епикур.
Вие къде ги виждате атомите на Епикур и как ще обясните на вашите избиратели, че трябва да направят разликата между атомите на Епикур и огъня на Цицерон? От многосложността на така изказаната умотвърдица, предполагам откъде идва това нещо, защото не е само заради последната дума в сентенцията, но за нас, да ви кажа, силните думи и празнословието, да говориш много приказки да си говорят, политическото говорене не е смисъл. Ако няма какво да кажеш, най-добре да говориш много дълго време и накрая всички да си изключат телевизора и да кажат, добре, той тапак, какво говори тук половин час? Не ми е дори интересен. Затова по решенията ще познаете и по действията. До тук глас народен за тези три години нямаме нито едно укоримо действие. Въпреки упреците и атаките на нашите противници, ние оцеляхме в едно време, в което да изкараш 1%, човек, който не се е занимавал с политика, ще казват сега много хора, 1% какво е? 1% е 40 000 човек да те подкрепят и да имат доверие в твоята програма, в твоите позиции, в това, което отстояваш. От тук насетне обаче има и време за гъвкавост, защото ако продължаваме само с 1%, оставаме всичките на 1%. Дясното е разцепено от всякъде. Каква е печалбата за народа и какъв е смисъл да съществуваме въобще? Добре, де. Сега пък някой ще каже, какво пък Светло Витков се е затормозил за дясното, при положение, че в Общинския съвет групата, в която участва, е с Движение 21 на Татяна Дончева. Това не е ли някакси сблъсък, конфликт на интереси? Политиката се прави от хора. Хората, които са, първо да ви кажа, сме петима в Общински съвет, един е от Зелените, който е гражданска квота, който не е член на Зелените, от Татяна Дончева, господин Александров, той е също гражданска квота. Третият, Славчев, той е от движение. Да, той напусна. Така че в тази група единствените партийни кадри са от глас народен. Моя мил си господин Венци Мицов. Но друго е интересно, че тези хора, за мен партиите, всъщност програмите на партиите са много важно нещо, нали? По тази близост общо взето може да направим коалиция. Но всеки един човек носи своя характер, носи своя смисъл, своята позиция. И когато видиш, че един човек е точен, адекватен, коректен и политически издържан, не виждам нищо лошо в това да се работи с него. И между другото, най-интересно е, че тази група, всичките решения, които ги взимаме, ние си казахме вътрешен устав, всеки може да гласува както реши, нали, по съвест. И горе-долу гласуваме еднакво. Гласувахме против бюджета първия път. Винаги им казваме, не могат бюджета да ни го дадете като презентация и да кажете, гласувайте бюджета. И какво? Дигни ръка, човека копче. За, въздържал си против. What the fuck? Ние не участваме общинските съветници в изграждането, в формирането на този бюджет. И реално на нас ни се казва отбор черешка, отбор ягода. Дигни 5 точки за красота и 3 точки за хубост. Ама не е това. Ма какво си мислите в голямата политика, че не е същото? Не, то е същото, но някои от принципите на тази политика се променят. Това, което постигнахме в разговорите с ГЕРБ, е, че сега бюджета трябва да започне от края на март да се разглежда. В смисъл, да влезат вътре инициативите и политиките, които вкарва всеки един общински съветник. И реално това е нашата работа, не само да гласуваме. Относно билета, лев и 60. Казахме им пак, вичове, не дайте така. Той съда го отмени, сега се чака нова процедура. Нова процедура. Но им казахме следното, не дайте удрите като с камък лев и 60. Защо лев и 60? Дайте първо обосновка, финансова инвестиция, къде ще отият? Няма, брат, ще е лев и 60. Така че принципите, които една нова формация променя, колкото и странно да изглежда, ние наистина променяме дори в столичен съвет, съобразяват вече с нашето мнение, но е необходимо време. Винаги е необходимо време. Ще напуснете ли общинския съвет, ако бъдете избран? Логично е да го напусна.
Логично е да го напусна. Ще ми е много тъжно, защото няма да чувам речите, политическите речи на Паргов, но мисля, че мога да го преживея. Групата ще се разтури ли обаче, ако не, коалицията с Реформаторския блок? Тъй като не. Малко разкрачено да го... Не, разкрачено не. Какво? И на левия, и на десния бряг. За левия бряг, ако ще говорим, това е друга тема. Нека да ни спадне в левия бряг на река Йордан или в десния в ивицата Газа. Нека да държиме строго нещата. Няма да се получи това нещо. Напротив, хората, които са в група 5, са достатъчно читави, за да групата да не се разпадне и всяко решение вътре да бъде в интерес на граждани. Така че няма да се разпадне. Добре, тъй като сте общински съветник, една от прекрасните песни на от Evergreen творчеството на Хиподил е «Спрете ни тока, не искаме вода». Беше да. Доста характерно, такова, почти като химн в един определен период в София. Беше и сега отново, нали, се заплашва, че ще има режим на ту на ток, ту на вода. Така че тази песен беше преди колко години? Преди 20 години. И беше наистина много актуална, защото се замивахме тогава малко по-трудно. Сега, ако ме питате, коя песен ще е актуална в сегашната ситуация, трябва да се замисля, но от творчеството на Хиподил друго няма. Има една песен, друго няма. Това е. Или напред, нагоре, или назад и отдолу. Така стоят нещата. Добре, въпрос на посока, както се казва. Добре, накрая само да си поговорим за, според вас, колко трябва да бъде минималната заплата. Да ви видим колко струвате в популизма, как обещавате така на кило, защото според мен, има доста разпиштоване в тази. Когато си говори за минимална заплата, човек трябва да застане така. Когато си говори за пенсии, също трябва да се застане така и да каже честно на избирателя в очите, че минималната пенсия може да бъде 500 лева и заплатата минималната може да бъде 1000 лева. Но никой, когато го запитате откъде ще дойдат тези пари, ще ви каже, когато се спре да се краде от златото на майка България. Не, пичове, това са процеси. Не можеш като с нож да кажеш колко ще бъде. За да каже колко ще бъде пенсията, че да бъде 500 лева, трябва да изградиме целият бюджет, рамките, в които да кажем благодарение на всичките, на всичко това, което правим, пенсията ще бъде 500 лева. Иначе пенсията ще бъде толкова, колкото... Добре, я малко близ въпроси тук. Какво мислите за отмяната на санкциите срещу някои от руските фирми? Санкциите срещу Русия, така придобили гражданство. Няма значение какво мисля. Е, как да няма? Вие сте... кандидатирате срещу лидерите тук на големите партии. И? Бойко, Корнелия. Какво значение има мнението на един българин относно санкциите срещу Русия? Това може да промени политиката на България. Да, какво мислите може. За завоя за наляво завоя. Или за надясно? И завоите са обикновено наляво и надясно. Те нямат завой към нагоре Русия или надолу. Да, към Русия трябва ли да се завие кормилото на държавната машина, господин Витков? Нека първо си оправим нашата градинка. Защото много обичаме да говорим дали ни харесва господин Тръмп или другаря Путин. Ние българите обичаме да се разделяме. Обичаме да се разделяме. Единия мрази циганите, другия е циганин. Аз съм син, мразиш червените. Единия е Левски, другия е ЦСКА. Обичаме Русия, мразиме Америка. What the fuck? В крайна сметка... Ние сме българи, бе, пичове. Ние трябва да си оправим нашата градинка. А когато си оправим нашата градинка, защото наистина ние имаме възможността да го направим това нещо, и който ми казва, че това ние зависиме толкова много от световните сили. Да, зависиме до голяма степен. Но вътрешно икономическия си ни живот, вътрешно всичките сфери, които имаме, може да си определиме сами, ако се краде по-малко. Добре, благодаря просто за този по-малко разлог. Да се краде. Както се казва за градинката, трябва, за да ражда плодове, трябва да се наторява и да се подстригва. Трябва да се полива редовно. И да се полива редовно. Така. Да. Благодаря за разговора. Така се разделяме. Следващата седмица Офанзива отново ще се излъчва в необичайен формат. Предаването ще започне в 18 часа заради мача между Левски и ЦСКА. До тогава очаквам коментарите ви на Facebook страницата на предаването Офанзива по канал 3. Изписва се на Кирилица. Благодаря ви за доверието.